Колко? 10 на 15? Аз обаче не знам, ако 10-15 мисля да колко ми стане? Ме не дам ли да служебите? Знаете ли какви данъци трябва да плащате в нещо? Така подходи. Скъпи приятели, като президент на Ротен Царево, ви приветствам с добре дошли. Благодаря ви, че уважихте тази наша обща сбирка. Надявам се да прекараме чудесно и занапред да стават все по-такива по-чести мероприятия. Ще ми извините малко, не очакваме такова голямо посещение. Малко. Радвам се, че стана така, следващия път ще бъдат по-подготвени. И още веднъж много ви благодаря, че не уважихте и ще прекараме, предполагам, много чудесно. Благодаря.